Здравейте! Здравейте, хора! Днес ще играем на Brawl Stars. Ще играем с Шили на... Трябва да убим някакъв... Нещо трябва да убим, ама не мисля, че трябва да се бим заедно. Не, аз не така не го знам. Опа! Малко ме съм без искам един бутон. Не май, заедно трябва да се убиваме. Да, взаимно трябва... О, не, аз съм много слаба с тактилс. Здравейте и добре дошли в едно ново видео, където ще играем Brawl Stars с Нита днес. С други герои, по принцип имам доста мисии с други герои, но днес ще играем с тази в хора, чакайте ми Нита, защото винаги съм обичала Нита като първоначален герой. И да, но няма да се бавя повече, нека да започваме, че битките са по доста време. Хора, само не забравих да ви кажа, моля ви се, абонирайте се, не гледайте само, не лайквайте, абонирайте се и цъкайте с камбанка, защото почти всеки ден качвам по няколко видеа. Кратки ден, то не са толкова дълги, но пак, моля ви се. Сега ще чуете само играта, не мен, за да може да... Да. Хора, това беше от мен. Имам за жалост 2 минути време, но